е вдигане на крака от вис. Какво ще правиш, като стъпваме тук за една стъпалата, хващаме кръжките и поставяме лактите на тази меката част на уръда. Сега, много важно е следното изпълнение на упражнението. Тъй като приемно-кръстната зона работи успоредно една на друга, това се това срещу положено мускула, които са отговорни за движение точно в централната част. Какво трябва да имаш предвид? Когато тялото е леко сгънато, т.е. гръдния кош, тазовата връзка, областта напред, работи повече коремна за област, когато са назад, повече кръстна област. Съответно тук правим корем и какво е важно? Държиш таза облегната облегалката и горната част на тялото да е леко напред, се стегнат корем. Краката са тук. Сега издишвам, дишвам, издишвам, дишвам, издишвам, дишвам. Като не позволявам на краката да падат назад, защото по този начин ще натвариш кръста и тялото ти ще почне да се затъка на това. Достаточно.